Добър вечер! Това е първата панорама за 2024 година. Какво ще видите днес? Годината на избора. Тук са Кристиян Шкварек и Иван Брегов. Диагнози на объркания свят. Доктор Николай Михайлов също е тук. Авторът или машината? Какво е да пишеш в ерата на изкуствения интелект? Пита Стея Мария Митева. Вино и вина. Историята продължава. Режисьорът Виктор Божинов е с нас. За астрофизиците, бъдещето и Божията искра, разказва Катя Тодорова. В началото вижте само кратък откъс. От научна гледна точка напредъка ме радва. От личностна гледна точка ме плаши, защото изкуственият интелект става прекалено добър и някакси мен ми се иска да вярвам, че има това зрънце Божия искра в нас, което изкуственият интелект в крайна сметка не може да наподоби. Има още много да разбираме. Така че и Бог е точно това. Ние се опитваме да стигнем Бога с тези знания и с усилията, които постигаме. Като в Сикстинската капела, където човек се опитва да пипне Бога двете ръце. Да го докосне, да. Мисля, че това е точно движението на учените. Опитват се да докоснат Бог. Една история за звездите, само че истинските ще я видите, ако останете до край с панорама. Ние започваме с историка Кристиян Шкварек, юрист Иван Брегов. Добър вечер. Добър вечер. Може ли да гадаем по първите политически действия за годината? Дали тя ще развързва възли или напротив ще ги завързва? Господин Шкварек. Вижте, много малко време е минало от началото на годината, за да направим чак такъв разбор конкретно на политическата сцена в България. Аз по-скоро виждам тази тенденция, която продължава доста повече от последните няколко дена. Последните 2-3 години разбиха страшно много митове. И в българската политика, и в геополитиката генерално. Възели много разрязаха, както сам споменахте. Имаше една такава линия 20-30 години за края на историята. Една такава линия по Фукуяма, че всичко е приключило. От тук нататък ще се занимаваме само с това колко сантиметър е паважа и примерно колко процента е данъчната ставка. Големите теми повече няма да ги. Ние през последните 2 години мисля, че категорично вече дори най-големият, най-наивният оптимист видя, че това не е така. Видя, че историята си е изключително жива, както на световно ниво, така и в България. Тази история помита цели държави в момента, колкото и страшно звучи това нещо. И следователно 2024-та, според мен, възли може и да не разплете, но със сигурност ще ускори това рязко нахълтване на историята в модерната политика, геополитика, това нахълтване отново обратно на големите теми и в България, и в света. Господин Брегов, вие какво виждате? Гадаете ли по първите знаци? Аз взимам повод от думите на господин Шкварек. Фукуяма има нещо много важно. Той казва, че в САЩ, например, правосъдието е иззело властта само по себе си и е надхвърлило много повече границите, които му са отредени да заемат своите места. Мисля, че властта ще се крепи, докато нареди всички постове в правосъдието, защото има да се избира главен прокурор и председател на Върховния административен съд и членове на всички 16 независими регулатори в България. Това ще крепи властта на местно ниво. На международно ни предстоят наистина доста избори и избора ще бъде дали да запазим модела на света, който познавахме, в който икономиката движи политиката и всичко останало, или отново се връщаме към древните инструменти на войната, която помита всичко след себе си и дори икономиката не може да я спре. Като казахте за правосъдието, имаме конституционна реформа. С това завърши годината. За тази реформа мечтаехте вие и хора като вас, като юрист ви питам. Частично да, частично не. Пълно удовлетворение е трудно. Останаха обаче доста неразрешени въпроси. Остана сянката на съмнение, че прокуратурата може би отново ще бъде под политически контрол. Това се прокрадва, защото парламентарната квота е много силно изразена. Можеше да се потърси обратно решение, в който съдиите да участват при избора на главен прокурор и да се месят в професионалните и кадрови дела много по-силно на прокурорите. Това не беше постигнато. Но да се върнем към нещо друго съществено важно. В Конституцията липсват текстове, които да узаптяват финансово съдебната власт. Клишето от конституционната практика съдебната власт е независима и има самостоятелен бюджет, струва на българския данъкоплатец 700 милиона лева за само 8 години. В това нямаме никакъв напредък. И
мечтаното съдийско самоуправление е постигнато с конституционната реформа, но ние сами не знаем как ще държим под някакъв елементарен отчет Висшия съдебен съвет и съдиите в него включително, които ще упражняват кадрови правомощия. Конституционната реформа е крачка напред. Тя е израз, според мен, на сериозно политическо съзряване. Има и нещо друго, което е важно. Нямаше да има конституционна реформа, ако нямаше някакво съществено съгласие, което наблюдаваме. То е противно на всички ни, може би и на всички български политически активни хора, но все пак даде някакъв задоволителен резултат. Предстои най-важното, написването на закона на съдебната власт, което ще е голямото следващо изпитание. Тоест, той е по-важен от Конституцията, според вас? Той ще завърши този процес или ще го доразвие. И помним 2016 година, току-току го мръдна някак напред, 2017 година с промени в този закон, бяха отменени някои достижения. Господин Шкварек, да погледнем историята с въздушния Шенген. Чашата наполовина празна ли е или наполовина пълна според вас? Наполовина пълна е, защото България вече 20 години се опитва по някакъв начин да влезне в този Шенген, в това пространство. Множество правителства направиха редица стъпки, за да се случи това нещо. От, може би, 15 години се работи вече много активно в тази насока. В крайна сметка се стига до един момент, в който, да кажем, някакъв малък напредък и успех се постига. И то, впрочем, в много ключов момент имайте предвид, защото аз ще взема дума от това, което в началото казах. В момента света, който се ври и кипи все повече от конфликти, предизвиква един ефект, при който Европа, според мен, ще започне да се свива, да се стяга вътре в себе си. Това заплашваше държави като България, които са извън Шенген, да останат извън вратата. Ние в последния момент сложихме, както се казва, един крак във вратата наполовина. Не сме влезнали изцяло през нея. Проблемът обаче е, че вие забелязвате и някакъв ентусиазъм от това нещо. Не. Аз това, което забелязах през последните няколко дена, е, че един обективно постигнат успех през последните 12 години, поне да влезем по някакъв начин да си сложим крака във вратата, беше толкова зле изкомуникиран от управляващите. Такъв хаос комуникационен просто се породи от, не знам дали от Министерски съвет или кабинета Денков, според мен, имат огромен проблем в комуникацията с хората, с това да обясни какво сме постигнали, как сме го постигнали и какво се изисква от нас в замяна за това нещо, може би най-важният въпрос. Този комуникационен провал остави една такава горчивина на фона на нещо, което обективно, нали, би трябвало да кажем, ето беше успех след 20 години опити. Комуникационният проблем на едно правителство е нещо, което много се подценява. Подценява се, защото в 21 век, ерата на информацията, успехите лесно могат да бъдат обърнати на провали и обратното. Пък някои провали могат да бъдат изтъкувани като успехи. Комуникацията на властта с хората е ключова още повече в един такъв момент като сега. Когато на света ври и кипи, когато ние влизаме в 24-та година, в която ще се определят много основополагащи неща за бъдещето на света, на Европа, на Америка, на Близкия изток, ние трябва да имаме една жива, активна, истинска комуникация между обществото и властта. За това къде се намираме ние в целия този матч, в целия този филм. Ние като един отбор, ние като една лодка, на която се возим, на къде сме решили да пътуваме. Ако ние не можем да осъществим някаква комуникация между управляващите и обществото, както и вътре в обществото, ние сме като лодка, като кораб, който не знае на къде плава в момента. Комуникацията на властта ли е проблема или негативизма на публиката? Не е негативизма на публиката, защото аз в първите, може би 12 часа, последих много ясно какво се случва, особено в социалните мрежи с тази новина. Мога да ви кажа, че хората в началото имаха един ентусиазъм, но се породи абсолютен информационен комуникационен хаос, при който властта в 9 сутринта казва едно нещо, после в 11 вечерта публикува нещо друго. Аз трябваше да се информирам от живи включвания на Борисов от Стара Загора и Певски от парламента, за да разбера какво се случва. Което е някакъв абсурд, нали, вече в държавата. Ние не се информираме от Министерски съвет, ние се информираме от кулоарите на парламента, от Фейсбук, от социалните мрежи. И пак искам да подчертая. На фона на един все по-врящ и кипящ свят, в който през 24-та година ще се случват фундаментални решения за света, ние като кораб, като лодка, като отбор трябва да имаме ясна комуникация помежду си на къде плаваме, защото водите са изключително бурни. Това ли е проблема с темата Шенген? С темата Шенген големия проблем е, че не сме пълноправни членове. Ако бяхме такива, може би превозвачите щяха да са най-щастливия сектор от икономиката, който да движи нещата още по-напред. Но за нас не се породиха някакви негативни задължения. Все пак да кажем, че Frontex по-активно ще участва в охраната на българската граница. Ние ще получим средства да укрепим
и мобилизираме по някакъв начин и оборудваме нашите сили. И истерията, че хиляди бежанци ще бъдат върнати към България, няма да я има, защото те сега ги връщат по Дъблинския регламент от страната, от която те са влезли в Европа. Така че нищо лошо, много хубави неща са се случили. Вярно, има комуникационен проблем. Това е така, от години действа Дъблинския регламент. Това не е някаква новина, която шокира много хора, че трябва да се връщат бежанци, които са регистрирани в първата държава. Тук е право правителството и хората, които го защитават, да кажат, чакайте, този регламент от много години наред функционира, но никой не обръща внимание на генералната картинка. Защо в момента в Европа въобще принципът с миграцията е да си разпределяме мигрантите, които са влезнали? В момента това, с което се занимава Европа, е след като е станала белята, след като е залята Европа от милиони мигранти, как да се ги разпределим и как да помогнем евентуално на една или друга държава, по-лесно да ги приеме, като ги разпредели на някъде другаде. Европа в момента не е играч на световната сцена, който може да наложи своята позиция, своят интерес и да връща мигрантите, които влизат в Европейския парламент. Той само може да ги разпределя. Ще има Европей, да. Това се решава по един друг начин, но той, за съжаление, не зависи само от България. Европа трябва да започне да се намесва локално, там, където са проблемите, за да не идват проблемите тук. И мисля, че с това можем да се съгласим. Не съм много сигурен, ще ви кажа, защото това влиза в една хипотеза, която много често съм чувал, че Европа се пълни от мигранти, защото по света има конфликти или бедни държави, в които евентуално самата Европа по някакъв начин участва. Било то сега или исторически. И един вид, това се по някакъв начин се прехвърля вината на самата Европа, че приема мигранти от бившите си колонии или от конфликти, които тя разпалва. Вижте, основната миграционна вълна в Австрия, да речем, е Германия, от Турция. Държава, която исторически не е колониална колония на Германия или на Австрия. В Финландия от Ирак. Финландия никога не е имала колониална империя, нито разпалва войни в Ирак. Марокко в Белгия, нали? Белгия в Конго, не в Марокко. Исторически нещата изглеждат по различен начин и Европа в момента не трябва да търси вината сама в себе си, което, за съжаление, тя прави под това либерално управление, в което се намира, а да каже, вижте, нашия интерес не е да си разпределяме бежанците, след като вече са влезнали в Европа, а да не е начин да ги връщаме там, където са дошли. Вие няколко пъти казахте нещо, което е така, че това е важна година. Това аз нарекохме го годината на избора, защото близо 4 милиарда по света ще се разходят до урните. Въпросът е, има ли кой срещу кого стои в целия свят? Има ли такова глобално сравнение, което можем да кажем в целия свят? От едната страна са едните, от другата страна са другите. Господин Брегов, от вас да почне. Най-вероятно стоят хора, които са уморени от някакви социални проблеми, преди всичко. Но знаете ли, в момента е поставен на изпитание този свят, който ние познаваме последните 30 години, моето поколение, което трудно е виждало някакви катаклизми, освен икономически и социални. И от това какви лидери ще изберем, зависи дали ще съхраним нашия свят. Господин Шкварек? Аз обичам повече с конкретика да говоря. Конкретиката в двете големи блока Европа и Америка е, че в Америка състезават две големи семейства, линии, политически и идеологически, в Европа три. В Америка това са либералните и консервативните сили. Либералните сили, които вече залитнаха в една абсолютно абсурдна крайност, много далеч от класическият либерализъм на Адам Смит или на Просвещението, в един абсурд, който се опитва да изкорени самата история на Америка на собствената си държава и да я превърне в нещо друго. От другата страна, общо взето казано, стои един такъв big tent, го наричат съюз на умерени хора и консервативно десни. В Европа има три обаче крила. В Европа от една страна има едно либерално, почти не марксистско крило, което аз го наричам антиевропейско по неговата същност, защото то не харесва Европа и европейската история, европейската демография, дори и бъдеще. От другата страна, в другата крайност, стои една евразийска линия, една антиевропейщина, която се опитва пък да ни изкара въобще от Европа и да ни натика някъде при Чечня и при диктаторите на Централна Азия. По средата стои третата голямата линия, всъщност, която според мен е мнозинствена и в Европа, и в България. Това са хората, които не се срамуват, че са европейци, които не желават да излезнат от Европейския съюз или Европейския континент, да отидат някъде в Евразия, обаче не смятат, че трябва да продължават това либерално-ляво практически самоубийство на нашия континент и в демографско, и в културно, и в икономическо отношение. Господин Брегов, аз исках да кажа само, че колкото и да се опитваме да върнем линията към консерватизма, консерватизма сам по себе си е създаден и оцелял, защото той винаги се опитва да удържи в разумни граници прогреса, рационализма като идеология. И може би ще ни трябва сам по себе си, си мисля, за да запазим разумните граници. Въпросът е дали точно европейските консерватори не са тези, които не ни искат до тях. Такива хора като нас.
по-далечко от нас. Аз понеже пак обичам с конкретика да говоря, конкретно политическите семейства на партии като на Херт Вилдерс се намират в политическата група на Идентичност и демокрация, които са именно най-крайно, даже не бих я нарекал дясната, националистическата половина на европейската риторика, която е евроскептична и която се опитва по някакъв начин да спре европейския проект или дори да го разруши. Аз не ги наричам тези хора консерватори. За мен те са тази естествена като реакция на крайно либералното, но според мен все пак опасна антиевропейска линия. Европейските консерватори са обикновените европейци. Европейски консерватор не е някаква значка, която си слагаш, когато си минал курс или си прочел Дюместър. Ти си европейски консерватор, когато просто харесваш факта, че се намираш в един континент с богата история и традиция, обичаш своят народ, обичаш своята държава, не се срамуваш от колониалното включително наследство на европейската цивилизация, от нейната християнска същност, а на това нещо, според мен, отговарят повечето европейци. Ако направите едно социологическо проучване, такива са правени и в България, и в Франция, и в Германия. Повечето европейци, най-обикновени хора, са против масовата миграция към Европа, те са против това културно заличаване на европейската история и идентичност. Те не са крайни, те са умерени. Това значи да си европейски консерватор. А само с една дума, как ще завърши годината на избора според вас? Добрите или лошите ще победят, които и да са те? Дано да победят миролюбивите, така да кажем, но тези, които пазят човешките основни права, до които сме достигнали към ден днешен. Защото ако властта попадне в ръцете на хора, изкъса връзка с тях, с хората, с народа, с избирателите, тази власт вече е престанала да бъде важна и самите избори. Аз опасявам, че това вече се е случило и властта, както в Европа, така и в България, отдавна скъса връзка с хората, поради което тя ще изгуби и в България, включително битката. Ще спечели, не знам дали ще спечели по-добри или по-лоша, знам, че ще спечели по-силния. Аз съм историк, историята винаги това е доказала. Ако искаме ние да спечелим или който да било в момента, който ни слуша, трябва да запретнат ръкави и да се включат в тази битка, защото историята показва, че силните печелят. Благодаря ви за сега. Един от въпросите на годината ще бъде за изкуствения интелект. Стея Мария Митева дава изключително интересен пример – изкуството. Да измислиш цяла фантастична вселена си е трудна работа. Заклинание липсва. Но понякога магията идва внезапно. Дебютният роман на Петър Кънчев се ражда с неочаквано преживяване. Аз започвам да правя много странни неща. Да подскачам, да танцувам, да викам. Няколко ме види, може и в лудницата да ме прати в този момент. И както го правя това нещо, гледам на стената си сянката. И започвам нещо да си махам с сянката, да й казвам здрасти, тя почва и тя да ми маха. И си към, абе, какво ще стане, ако тя почне да ги прави тия неща без аз да си ми направя? Тоест, тя да ми задава някакви въпроси, тя да подскача без аз да подскачам. И както ми даде тази идея, седнах и цяла нощ съм писал. В сянката на кукера, младият писател впряга душа и тяло. За него те са в неразривна връзка. Мисленето и творчеството на човека има страшно много процеси, които върват паралелно, зависят си едно от друго, влияят си, така че слуха, това как ние интерпретираме музика, никой друг не може така да интерпретира както човека. Духът на средновековна България се усеща както в центъра на столицата, така и в търговските улички на фантастичния град Багрен. По тях върви главният герой на Петър, кукерът Борян, тръгнал да унищожи злото. Византийски стил, абсолютно също съм си представил. Багрен по принцип има общо с София малко. Мисля, не е София-София, но много е барното от към София. Също и Пловдив малко, от Пловдив също има... То не е едно към едно. Не е като изкуствените, където е едно към едно всичко. В друг фантастичен свят пингвинът Илия и драконката Ария също се борят с злото. Само с общи усилия двамата необикновени герои могат да спрат екологична катастрофа. Но авторът на тази история не е човек, а компютърна програма с изкуствен интелект. Създават я програмистите Кристиян и Никола. Добре, дракони и пингвини. И просто цъкаме suggest, което е дай ми предложение. И той започва ти дава идеи, като къде се намира, кои са главните герои, какъв е сюжета. И това нещо после ще го развие по-детайлно във всяка една от следващите стъпки. С едно натискане на бутон, машината произвежда литература.
предлага на потребителя безброй сюжети. Одобрените идеи превръща в книги. Има много хора, които имат идеи да пишат книги, обаче нямат опита и нямат времето да напишат книга. И ние помагаме на тези хора, като създавахме продукт, в който си пишеш идеята и той ти създава главна идея за книгата. И после стъпка по стъпка пишеш цялата книга, използвайки изкуствен интелект. Изкуственото в изкуството. Ако човек пише роман за 2 години, на програмата скоро ще й трябват броени минути. Затова и мнозина си задават големия въпрос. Ще изместят ли машините автора? Особено великият автор. В книгите на Толкин той се измисли от цял елфски език, който го използва през цялата книга. С помощта на AI, нали, някакви обикновени хора, които просто имат някаква идея за фентези, биха могли да го направят това и просто да карат изкуствения интелект да следи целият този процес, всички тези думи и да го казват, окей, искам това изречение на елфски, дай ми го и ще си го сложа, примерно, в ето тази глава, където се случва или какво си. Стъпка по стъпка, изкуственият интелект става все по-добър, става по-добър от хората във всяка една сфера в живота и всичко, което те могат да правят. Така че, ако ни дадеш достатъчно време, няма да има задача, която човек може да изпълни и изкуственият интелект не може да изпълни. Писателят Петър е скептичен. За него авторството не е само езиков, а дълбок сетивен процес. Също и отговорност към читателя и към себе си. Този книга, когато стане дума за изкуствен интелект, говорим за нещо доста усъкътено. А само за една част от мозъка, която работи. И то работи някакси изкуствено и не по начина, по който в нашия мозък работи, защото винаги, когато има език, в мозъка светват и други части, които по някакъв начин си помагат и си взаимодействат, за това да излезе после смисъл, значение. Проблема на това да му дам да напиша цял отказ, например, от книгата, е, че аз лишавам себе си от това да мина през процеса. Малко измамно. Защото аз вярвам в читателите все пак, че човешкото в тях веднага ще усети къде е разликата. А като читател, ще открие ли Петър разликата между казаното от човек и от машина? Попитах ChatGPT какво мисли за щастието, да даде цитат за щастието. А. И извадих и цитат за щастието от човек. И исках да попитам дали можеш да разпознаеш. Дали ще мина Туринг тест. И какво те води на тази мисъл? Правописна грешка, най-вероятно това е човека. Еми да кажем, второто е от ChatGPT. А първото от човека. Познах ли? Позна за цитата, но не за грешките. Тях ги прави и машината. Според Кристиан, нейните грешки са чар, чисто по-човешки. А защо не и креативност? Понякога е объркан и говори глупости, но понякога казва нещо, което всъщност е иновативно, ново. Освен да казва, може и да показва. Само за секунди програмата на Кристиан и Никола направи корица с дракони и пингвини. Имаше нужда от няколко опита, но този ще свърши работа. Още малко и книгата ще е готова. Читателят обаче няма да е машина. Винаги ще има нужда от хора в тази индустрия. Най-малкото ти трябват читатели, за да си автор. Демократизираме създаването и публикуването на книги. А дали изкуственият интелект се гордее с произведението си? Може в момента да не може да изпитва чувства, понеже от силици, нали? Но вярвам, че ще стане достатъчно добър да може да имитира чувства и човек, нали, страничен наблюдател, да не може да разбере, че това не са истински чувства. До някъде мен това ме натъжава, защото не мога да си представя хората с какво биха се занимавали, ако изкуственият интелект вземе цялата работа на хората, но може би просто всички ще станем фермери и ще си гледаме домаците. Петър не се е насочил към земеделието. Напротив, пише цяла поредица в света на Кукера. И дори той си признава, че използва изкуствен интелект, но само за проучване. Въображението оставя на себе си. Той е стигнал до конкретна информация, която ще им бъде полезна, а не аз да търся страшно много източници да намеря тази информация. Това просто спестява много време. Така че аз съм му приятел. Той ми е полезен. Прекрасно. Не мисля, че е конкурент по никакъв начин. Все още. Днес човекът и машината са приятели.
Дали ще създават заедно или един срещу друг, времето ще покаже. Но дори изкуственият интелект да се доближи до естествения, писателят едва ли ще изгуби мисията си. И удоволствието от сътворяването. Доктор Николай Михайлов, психиатър, богослов и анализатор, добър вечер. Добър вечер. Трябва ли да се уплашим от изкуствения интелект? Ако имаме въображение, ще можем и да се уплашим, защото това не е игра. Включително и творческа. А между другото, аз съмнявам, че един сериозно вглъбен в творчеството си човек ще се пита така трескаво за услугите на изкуствения интелект. Както по-игровите настроени хора от по-младите поколения. Толстой изкуствен интелект, например. Темата звучи нелепо. Има друго нещо. Изкуствен интелект е свързан с рискове, много големи, за човечеството изобщо. Защото интегриран с власт, този изкуствен интелект първо става много дълбока, фундаментална опасност. И възниква сериозен въпрос дали политиката би могла да контролира този всъщност само технологичен процес, който по предположение може да има и собствена вътрешно присъща логика, както намекна един от вашите герои от този филм, да прояви творчество. Самия този изкуствен интелект да му хрумне нещо в порядъка на неговата автономна творческа воля. А какво би могло да бъде то? Е въпрос на кошмарна, такава макабрена фантазия. Може да се допусне дори той в един момент да оживее. Разбира се, че това не е възможно. Нещо сътворено от човека да получи дар от Бога. Сякаш човека е Бог. Да твори. Не би могъл да твори и не би могло да бъде наречено това творчество. Но има един друг аспект. То е, че тази фундаментална опасност натвиснала на човека има отношение към нашия новоевропейски културен и духовен маршрут. Как? Последния начин, струваме се. Ние съществуваме буквално по дар, по благодат, по обещание и по нещо, което бихме нарекли, може би, даже щастие. В условията на един либерален език, либерален режим, който малко или повече изтлява, разбира се, той е в историческия си заник, защото обяви война на собствената си долиберална матрица, на културните основания на собственото си съществуване. Либерализма не е въпрос на формално либерален договор, на нещо, което по конвенция се решава. То е наследство на богата традиция. Някои казват лаконично на Рим, на Атина, Рим и Йерусалим. С други думи, на пълнотата на това уникално явление, което се нарича Европа, буквално чудо. То е, разбира се, традицията на християнството, на либералния хуманизъм, на модерността, на юридическата традиция, на обичаите и националните идентитети, не на последно място, а национализма, разбран като фанатизъм и като профашистско напрежение на колективната воля, е съвсем пороган и изхвърлен. Не става дума за това, за деградацията на тази национална идентичност или идентичностите. Става дума тъкмо за либералната матрица, за това, от което собствената ни европейска свобода е породена. Ние имаме или доскоро имахме, защото аз се опасявам да кажа, че вече още имаме това.
на разположение да живеем в този свят. Ние имаме богато наследство, благодарение на което съществуваме в този свят. А, да довърша само, прощайте, сме обявили война на това наследство. Защото го преживяваме, или поне авангардната част, за която спомена и господин Шкварек, на тази либералната фаланга, преживява това наследство като репресивно и стъпка по стъпка обявява война на отмяна на това наследство, доколкото отнема свободата на избора. Тоест искате да кажете, че живеем в къща без основи или градим къща без основи? Пълно съм съгласен с това, което казвате. Една зле изтълкувана свобода воюва със собственото наследство на либералната свобода. Във вътрешно противоречие, което не може да трае дълго. И до къде води това? Това води до парадокса на една свобода, която поражда несвобода. Защото късният либерализъм, или това, което някои наричат хиперлиберализъм, отменя, разбира се, трансцендентните, най-дълбоки духовни основания на либералната култура, на културата на свободата, основана върху достоинството на човека като същество, сътворено по Божия образ и подобие. Това е нашата библейска памет. Това е християнското откровение. Сега ние отменяме тази трансцендентна истина по откровение, но тя обосновава авторитета, без който не съществува истинска политическа общност, а без истинска политическа общност закона няма сила. Следователно, единствената възможност за обществен ред е това, което един от основните философи на либерализма, Томас Хобс, нарича по проект и по собствена мечта изкуствен бог. С други думи, технологическата перспектива на една власт, интегрирана с техническите възможности, с възможностите на технологичния разум. Това вече е кошмара на едно тоталитарно бъдеще, което е при входа. Обаче, рецептата за лечение на това каква е? Защото ако кажем да се върнем назад, това не звучи много вдъхновяващо. Не, това не би било и възможно, господин Василев. Не е възможно. Един такъв особен рецидивизъм. Това е антиквариат, някакъв антикварно въображение. Да бленуваш минало, което няма да се върне. Проблема не е в миналото, а в вечното и неизменното, в ценностите, без които човекът не е жив. Ценностите, чрез които човекът е жив, са ценности на миналото, на настоящето и бъдещето. Ако не се възстанови трансцендентния хоризонт на вечните ценности, без които няма авторитет, а има власт, ако не се възстанови етиката, основана върху вечната ценност на Бога, по откровение, ние имаме само на разположение политика, която решава за добро и зло. Тя възлага върху себе си една непривична роля, за да дефинира и декретира доброто и злото. Как изглежда това, което казвате, в огледалото на българската политика или обществен живот? Аз мисля, че ние сме слаби, защото сме пасивни реципиенти на отпадъците на европейската култура. Ние не сме европейци. Ние сме ехофеномен на текущата и то печална картина на една цивилизация, която забравя себе си и крачка по крачка се отрича от собственото си наследство. Ние, ще повторя пак, сме в състояние на
едно напредващо варварство, защото варванинът е човек без наследство. Той не го уважава, не го почита в малки обем на националната общност. Ма всяко наследство ли заслужава почет? Разбира се, че не. Но не всяко наследство е такова, че да не заслужава почет само защото принадлежи на миналото. Или е обявено като минало, което няма меродавност в настоящето и бъдещето. Това е категориална грешка. Да се мисли, че миналото е минало, настоящето е настоящето и бъдещето е бъдещето. Ценността на трите части на времето принадлежат на вечността. На това, което стои неизменно. А човекът има стойност и не представлява нещо временно, нещо, което е конюнктурно обусловено, нещо, което принадлежи на конвенцията на едно време, а е такова мистериално същество, специална субектност, която, както казва християнското учение, принадлежи на Бога, защото създадена от Него по Негов образ и подобие, като свободно и разумно същество. Ако този тип метафизическо размишление не успее да възстанови разума, за да може да преживее истината като съзерцаема, а не само като феномен на практическата полза, като функция на прагматическото действие, защото технологическата истина е това и нищо друго днес. Днес се мисли само в терминологията на ползата. Когато се размишлява върху истината. Това е страшна беда. Миналите поколения, които имат достижения на духа, съвършено недостъпни за днешния човек. Са мисли и друго ячи, защото са имали мисловен капацитет да съзерцават истина, да интуират същности и да имат метафизическо въображение. Ние днес сме лишени от това. Вместо това сме в дали да не е ужаса на един биотехнологически бяск, който посяга и върху природата на човека, за да я реформира, за да я трансформира и да заличава следите на човешкото в перспектива. Можете ли тогава да кажете с една дума, кое може да успокои или дори да въодушеви българската душа? Аз мисля, че ние ще намерим, ако потърсим образци в собственото ни духовно и културно наследство. Ние имаме исихаска култура. Ние имаме следователно култура на много висок образец на духовно съзерцание. Ние имаме исторически прецеденти на духовно труженичество. Имаме какво да намерим в собствената си история. И имаме възможност да се учим от европейското културно наследство. Това бихме могли да правим. Но въпросът е, че в това, че ние трябва като членове на Европейския съюз да престанем да бъркаме буквално по патологичен начин текущата европейска администрация със същността на великата европейска традиция. Благодаря ви. Сменяме темата или може би не съвсем. Да кажа, че вторият сезон на успешния сериал «Вина» започва в неделя в 21 часа. Сериалът е продуциран от Българската национална телевизия, най-големият продуцент на телевизионно кино в България. Ако винарството имаше Библия, ние щяхме да сме в главата с Апокалипсиса. Товарете всичко набрано до сега и да изчезвам. Тук ще стане мармалад. Не се базикай с мен, нещастник. Оставете се да ви тъпче всеки, който има повече пари от вас. Наистина ли искаш да сме заедно? Даже не си помисля и за мен. Бог не ни е дал да съдим. Само Той съди го прощава.
Виктор Божинов, режисьор на сериала Вина. Добър вечер. Добър вечер. Как разбрахте, че сериалът успява? Това е една тема с успеха. Това е доста сложен въпрос, но всъщност може би някаква индикация е реакцията на тези, за които е предназначен този сериал, т.е. за зрителите, в конкретния случай на Българската национална телевизия, по начина по който, нали, те изразяват своето мнение. Било то през социални мрежи, било то срещайки актьори, които разпознават. Така че формално това са белезите на успеха. Сложно е, за мен ми е сложно да говоря за успех, защото аз по-скоро си мисля за отговорността, защото всъщност нашата задача да понесем тази отговорност и да създадем една история, която по някакъв начин да развълнува хората вкъщи. Видяхте ли някой от вашите герои на местните избори през есента? То беше много интересно, защото ние всъщност, разработвайки драматургичната основа на втори сезон, ние заложихме част от подобни сюжетни линии, свързани с местни избори. И някак си ние предварително, горе-долу, знаехме какво ще се случи и го видяхме и се насладихме, че сме в крайна сметка, че сме верни. Верни специално, що се отнася до малката общност, до малкото населено място. И корупцията, и всички тези неща, които приемаме за вече. Те са част от нашето ежедневие, да. Те са неща, които според мен сме се отказали да се бориме. А вие ще ни изненадате ли с нещо ново в продължението или ще заложите на познатия успех? Виното, местната корупция. Оказвайки се в ситуация, в която трябва да надградим една история, ние сме длъжни да предложим и нещо ново. И затова в конкретния случай заложихме на една елипса в историята, която ще върне зрителите 100 години назад. Тоест, историята ще се върне края на 20-те и 30-те години. За да види началото на тази изба, за която говорим в съвременната част. Как е тръгнала? И това се оказва един безкрайно интересен период. И според мен той е интересен. Има много добра релация прави с това, което разказвам в съвремето. Че всъщност тогава икономическия модел на страната започва да се променя под натиска на връщащите се от чужбина образовани хора. Млади хора, които са ходили да учат. И всъщност там става една промяна поколенческа и ние знаем, че всъщност края на 20-те години, 30-те години всъщност е един икономически светъл период след това, което се случва преди това. Да, тогава са се връщали. Да. Нека да не забравяме, че главният герой е Филип Янг, герой на Владимир Зоборе, човек, който се върна от Америка и всъщност първи сезон намери причина да остане тук. По някакъв начин това е може би някакво наше желание, това наистина да се случи по подобие на времената, в които се е случило, т.е. преди 100 години назад. И в крайна сметка да се върнем, за да намерим смисъл тук и да почнем да създаваме, а не само да се лутаме в едно разрушаване, друго разрушаване, а в крайна сметка да започнем наистина да градим нещо, защото според мен това е най-голямата драма. Михайло говореше за липсата на ценности. Това според мен е най-голямата катастрофа, че последните 30 години ние не можем да подредим ценностната система и всъщност оставаме на едно вегетативно ниво. Така че по-важно, според мен, некоя паметник ще се борим, а какво точно ще изградим, какво ще съградим, с кое ще променим тази държава. Така че това е някакъв тематичен кръг, който ние се опитваме да поставим нашите герои. Да, обаче, вие поставяте въпроса за комунистическите престъпления. Сега, когато още дими пушека от споровете около паметника на Съветската армия. Въпросът е, по този въпрос, очевидно обществото е разделено, има две истини. Как искате то да възприеме една единствена истина, при условие, че смята, едните вярват в едно, другите вярват в друго? Става въпрос за истината по същество, дали е една единствена и дали тя винаги не зависи от гледната точка на някой, който я тълкува съответното събитие.
Но интересно е, ние 30 години така след избухването на демокрацията, да го наречем така, ние се опитваме да намерим път и сякаш винаги циклим, винаги стигаме до най-съща грешка. Въпросът е кое е това, което ни пречи да я преодолеем. Защо винаги им чувство, че след 50 години ще си говорим отново за комунизъм, за тия неща, защо не сме се отървали от това, защо не сме променили, защо не сме го преболедували този проблем. И то може би, и това наистина е важно, че ние сме много дълбоко инерционен народ. Аз не знам какво трябва да се случи, за да може да ни разклати достатъчно стабилно, за да се осъзнаем. И според мен това е... Проблемът се състои в начина, по който сме подредили отношенията си, обществени отношения, защото те винаги са някакси разположени много малко, много на дребен периметър. В смисъл, че ние търсиме да... Принципа наш човек и наше момче, аз лично го свързвам от времената преди 89-та година, но повярвайте ми, каквито и промени да се случват в обществената и политическа ситуация, аз виждам, че това е всъщност основата на структурирането на обществото, което всъщност не дава възможност да се оценяват процесите правилно и тези, които могат да придвижат нещата добре, независимо от това дали са наши момчета или чужди момчета. Ами ако това е константа, ако имаме дефект в отношението към морала, ето ви, вашия герой идва от някъде и заварва едно място, в което далаверата обединява всички. И всички си мълчат. Ами ако това е нелечимо? Ами ако този въпрос с ценностите няма лечение на наша почва? Тогава ние ще се окажем, може би, в ситуация, че непрекъснато ще издигаме паметници, които след 30 години ще трябва да съборим. Това добре ли е? Не е ли по-добре да мислим, дали, когато издигаме паметници, дали са такива, че те да издържат повече от 30 години? Това е кръга на важните неща. А според мен важните неща винаги са свързани с отношението ти с близките хора. Аз си спомням едно време, като работихме в едни големи мащабни исторически продукции, имаше хиляди статисти, армии с мечове, копия, биеха се. Аз чух от един чущ режисьор, който каза: обяснете на хората, че не всеки трябва да се пази сам, а най-добре е всеки да пази съседа. Защото ако всеки носи отговорност за съседа и ако това е принцип за всички, той за теб има кой да се погрижи. Тоест някакси това винаги така ми изплува в съзнанието, че всъщност е много ценна концепция за отношението, а не да си затворен в пъпа, да гледаш непрекъснато и да търсиш да си винаги уютно с някакви свои хора, от които да завъртите някаква дребна интрига, от която да се възползвате финансово. Вашия сериал задава ли някаква оптимистична теория за български успех? Или дълбае в неуспехите само? Ами не, аз мисля, че колкото и наивно да се опитва нашата история да предложи алтернатива, то тя винаги гравитира около това, че едни хора, независимо колкото и да са различни и какво ги разделя, ако в крайна сметка осъзнаят, че могат да се съберат заедно и да създадат нещо, което е от полза на другите, то това сякаш е нещо, което наистина си струва да направиш. И това се опитваме по някакъв начин да кажем на хората: бе, хора, айде спрете там да се боричкате един друг. Вижте дали заедно не може свършите нещо по-добро. Аз тази връзка задавам един въпрос на всички за финал. И то е: дали можем да опитаме да отговорим на въпроса на Иван Хаджийски с една дума? Да вкараме оптимистичната теория за българския народ в една дума и в една надежда. Сега в началото на годината се говорят такива неща. Как мислите? В една дума, честно казано, ми е сложно, но аз винаги гравитирам около думата надежда и тайно се надявам, че на края на тази година ще можем да видим нещо по-различно, отколкото на края на миналата. Доктор Михайлов, какво ви носи оптимизъм на вас в началото на годината? Вижте, нека бъда откровен. Аз
не страдам от излишък на оптимизъм. Въобще. Мисля, че казал съм това във вашето студио преди. Няма нищо по-безкруполно от оптимизма. Това казва немския философ Шопенхауер. Защо е безкруполно да бъдеш оптимист? Защото е лекомислено и безотговорно. Ако бъдеш дълбок искрен песимист, който търси избавление, не търси удоволствие, а търси спасение, той ще постигне светлина и ще задава този въпрос, който и вие задавате по друг начин, ще го преживява по друг начин и накрая, може би без отговор, без артикулация, ще може да преживее това велико избавление и това велико осъществяване да бъдеш човек. Надеждата следователно е свързана с друг вид проглеждане. Не с политически постулираната цел на стандарта, което направо порази въображението на българина, защото се струпа върху бедната му глава след 45 години комунизъм, като едно обещание на рая. И той пое доброволно тази мечта, заживя с нея и се научи да бъде едно претенциозно същество, което не може да миряса, да критикува собствената си власт, която по нищо не се различава от него самия. И накрая се получи едно вечно мърморене в състояние на полумизерия или полублагоденствие. Както изберете. Това е комично, а ако е комично, то е вариант на някаква поносимост. Това искам да кажа. Господин Брегов, дума за оптимистична теория на българския народ или песимистична, ако това е по-спасително, както се оказа? Просветеност и благополучие. Хайде в тия две думи, да. Господин Шкварек. Българският народ от малкото народи оцелее от средновековието насам в Европа. Значи, щом сме го направили в миналото, ще го направим и сега. Минали сме през какви ли не исторически бури. Ако мога да перефразирам една историческа личност, на която никак не съм фен, има десетилетия, в които нищо не се случва, и има години, в които се случват десетилетия. Според мен влизаме в такива години, може би сме влезли преди 2-3 години. Надявам се за пореден път българския народ да намери, както е успявал от средновековието насам, силите в себе си да мине през тези исторически прозорци, в които се случват десетилетия. Благодаря ви, господа. Накрая Катя Тодорова разказва една от невъзможните или по-точно от възможните истории на български успех. За звездите, само че истинските. Една мечта е по-силна от хиляди реалности. Написал го е преди много години британският писател Толкин. Може би е прав. И фантастите, и астрофизиците често си приличат. Живеят в бъдещето. Вярват в невъзможни неща, защото знаят, че са възможни. Ние се нуждаем от качествено нов скок в фундаменталната физика, в нашето разбиране за пътуване в пространството и времето. Това е нещо, което е работа на фундаменталната физика, да открие този начин за предвижване със скорост, по-бързо скоростта на светлината. Ето вижте. Само за 10 милисекунди в космоса се случват сблъсък, сливане и образуването на нова черна дупка. Удивителната симулация е дело на международен екип, с когото работи нашият учен – Даниела Донева. Извършена е на българския суперкомпютър Discoverer. Преди няколко години тя получи наградата Питагор в страната ни. От 2012 живее в Германия и работи в Тюбингенския университет. Мога да кажа, че въпреки, че съм прекарала много години в чужбина, основата на моето образование и на моята, на моята работа идват от България. Вече след като завърших докторантура, заминах за Германия, там спечелих няколко стипендии, като последната от които една от най-големите стипендии въобще в Германия за млади учени, на името на Еми Ньотер, която предлага финансиране за създаване на собствена научна група в Германия. И не само това. Преди седмици получи годишната награда Густав Херц на немското физическо дружество за млад учен астрофизик на Германия.
В последните няколко години дейността на групата ми се ориентира преди всичко в изучаване на динамиката на неутронни звезди и черни дупки на гравитационното излъчване от тези обекти. Тъмната енергия и тъмната материя съставляват почти цялата наблюдаема Вселена. И за момента ние нямаме обяснение на какво се дължи тъмната материя и тъмната енергия. Разбира се, знаем, че те съществуват на базата на наблюденията. Има редица модели, някои от които много успешни, но дори най-успешният модел има в себе си много недостатъци. Има редица недостатъци, които дори най-добрите учени не знаят как да преодолеят. Така че нямаме ясен отговор. Философи и астрофизици векове наред искат да научат какво поражда тъмната и светлата материя. Учените се питат дали черните дупки ускоряват или забавят времето. Какво има отвъд? Никой още не е опитал наистина да влезе в червеева дупка като героите от Интерстелър. Но кой знае, може би един ден. Много бих се радва, ако отговора е да. На този въпрос никой не може да ви отговори за момента. Интерстелър бих казала, че е един от най-научно издържаните филми, които се появявали. И причината за това е, че Интерстелър е базиран на, освен на научна фантастика, на консултации с учени от Калтех, от университета Калтех в Штатите и по-специално консултации с Кип Торн, който е Нобел лауреат. Така че много от нещата в Интерстелър всъщност са физична реалност. Примерно най-простият пример изображението на черна дупка в центъра на галактиката. Това не е просто рисунка на талантлив художник. Това е резултат от истинска симулация на акреционен диск около черна дупка. Днес Даниела Донева за първи път влиза в Софийския планетариум. Създаден е наскоро от 4 млади физици. Единият от тях, Недислав Веселинов, също е възпитаник на физическия факултет към Софийския университет. Имат и любим общ преподавател, професор Стойчо Язаджиев. Светът е голям и малък. Нашата работа специално с планетариума е просветителска. Ние трябва да... Нашата задача е да напомним на хората, че не само битовите... Нали, всеки съобщето се закопава, включително и ние, нали, в нашите си проблеми, някакви такива битови, ежедневни. Все пак да напомним на хората, че има и нещо друго. Идеята за създаването на планетариума възниква преди няколко години. Кандидатстват по проекти, събират дарения, викат приятели на помощ за хамалската работа. Даже по едно време приятелите, не знам, когато ми звънеше някой приятел, му казва, идва дали да се видим, и му казвам, няма проблем, идваш, работиш и се виждам. Не знам как не ги е страх да ви звънат вече. Явно не ги е страх, щом с общ труд и много усилия успява да направят това място. Било има мечта, по-силно от реалността. От детство. Георги Иванов, космонавта, първоборски космонавт, е близък приятел на семейството и още от дете при нас на гости идваха космонавти, пилоти и всичките ми подаряха ракети, самолети. И то нямаше какво друго да стане. Още в училище знаех, че ще уча физика, след това първото ми висше образование е физика, второто е самолетостроене, след това се върнах и направих докторантура по физика и всичко е свързано с космоса, абсолютно всичко. Само че аз съм от по-инженерна гледна точка, съм свързан с космоса. Гледаха ли ви като странното момче, което бори звездите или... Много се радваха, като ходихме с телескопи да гледам. Всички момичета бяха мои. Науката никога не е била за хора без въображение. Представете си в какви времена живеем днес. Виждаме Вселената с изображенията на Джеймс Уеб, сондите на Марс, телескопа Хъбъл, суперкомпютрите и изкуствения интелект, но цели общества продължават да вярват, че Земята е плоска, че човек не е стъпвал на Луната, че конспирациите управляват света. Изцяло физиката е много красива наука, реално е много красива наука, защото нали, обикновеният човек, ходейки примерно лятно време по улицата, вижда слънцето, усеща вятъра, докато физика ходи и гледа термоядрен синтез горе на небето. Просто съвсем друг начин се обяснява света и това навежда на много интересни мисли. Физиците и хората, които се занимават с фундаментална теоретична физика, това е някаква вътрешна потребност, нещо, което те кара да продължаваш напред, защото работата е сложна, условията не винаги са това, което човек си е мечтал, но да кажем, това е желанието да се докоснеш по-близо до истината, до Господ, дори.
Колко много неща предстоят, колко много неща не разбираме, каква огромна загадка е тъмната и светлата материя, изкуственият интелект, какви ще бъдем след него, къде отива всичко. От научна гледна точка напредъка ме радва, от личностна гледна точка ме плаши, защото изкуственият интелект става прекалено добър и някак си мен ми се иска да вярвам, че има това зрънце Божия искра в нас, което изкуственият интелект в крайна сметка не може да наподоби. Имаме още много да разбираме. Mm-hmm. Така че и Бог е точно това. Ние се опитваме да стигнем Бога с тези знания и с усилията, които постигаме. Като в Сикстинската капела, където човек се опитва да пипне Бога двете ръце. Да го докосне, да. Мисля, че това е точно движението на учените. Опитват се да докоснат Бог. Може би. Представете си само колко малко време имаме всъщност, колко често го разпиляваме в нищото. Малко е страшно да признаем колко сме нищожни. И хубаво, защото в това има някаква дързост. Седим си някъде в нашия малък, странен свят, където звездите имат Инстаграм, а мечтателите са неизвестни. И единственото, което знаем със сигурност, е, че днешния ден няма да се повтори. Днешната панорама завърши. Ще се видим точно след седмица. Желая ви приятна вечер и прекрасна година!